Здравейте на бунтовния за българската демокрация 21 април. Ние естествено ще се потопим в далеч по-спокойните води на българската и не само култура. Започваме с пролетното издание на фестивала Master of Art, който започва утре на 22 април. Вече тук са нашите първи гости, най-отицин Надя Розева. Очакваме и Наталия Цекова да се вклини в нашата група по време на разговора. След това ще представим изложбата истории от облака на Нора Ампова в галерия Нюанс. Самата Нора Ампова ще бъде тук. Ще представим и международната дигитална конференция «Де е България? Литература между глобалното и локалното», организирана от Националния център за книгата. Светлю Желев ще бъде тук при нас. Сега ще разберем и какво ни е подготвила Александра Гюзелева. Привет! Намирам се в галерия Структура. Тук до 29 май може да бъде видян много интересен проект, който е реализиран между Нью-Йорк, Германия, за да дойде тук в София в галерията. Той е на Даниела Костова. Тя е автор на проекта, озаглавен Бури парк, принцеси с ролки, и на кураторката Илина Коралова. За всичко това, което ни се случва през последната една година. А какви са техните усещания, малко по-късно. Благодаря ти, Шани. Продължаваме нашата инициатива, към която ви каним да се включите. Кое е според вас културното събитие на месец април? Знам, че тръпнете от вълнение, за да ни споделите своите виждания, както и решения. На Facebook страницата ни сме пуснали кратка анкета, където можете да гласувате и да изберете събитието според вас. Тъй като месецът продължава, можете да давате и вашите предложения за нови събития, които да добавим. Кратката ни селекция до настоящият момент. Включва гостуването на виртуозния цигулар Гидон Кремер за два концерта със Софийската филхармония, изложбата Андрей Даниел между две епохи в Софийската градска художествена галерия и, разбира се, пролетното издание на фестивала Master of Art. Гласувайте и ни пишете. А сега, именно в третата номинация, концентрираме своите усилия и съвсем не по-кавалерски давам думата на господин Тицин. Какво ще очакваме? Здравейте, добро утро. Тук сме в компанията на две дами. Прекрасно. Главни герои в два от прекрасни български филми за изкуство, включени в пролетното издание на филмен фестивал Master of Art. Тази година Държавният културен институт към министъра на външните работи дава специалната награда за най-добър български документален филм за изкуство, което е още едно ново партньорство за нас. Наталия, Надя Розева с филмът творчеството на Надя Розева и нейната страст към медалите стартира фестивалът утре в кино Люмиер в 19.30 часа. На следващия ден ще видим пак в кино Люмиер премиерата, така да кажем. Премиера, да. На голям екран пак в кино Люмиер в 18.30. 18 часа за прекрасният филм на Вилма Карталска. Централен опрос. Моят цигански път. Чакаме го с много голям интерес и чуваме много ласкави отзиви. Не, аз не съм го гледал още. И затова ще отида. Трябва да го гледате. Ама как няма... Не, много е тъчинг. Но да започнем, може би, наистина с Наталия, с Надя. Позволява ми да й дадете дума. Заповяди. Ние видяхме така малки откъси от филма. И чакаме повече информация. Вие сте ни донесли някои артефакти също така. Артефактите малко по-късно мога да ги покажа. За самия филм, всъщност той се роди като идея съвсем спонтанно. Това не е нещо, което... Това е нещо, което с години мисля, тъй като аз работих много години в сферата на художествения медал. Това е едно малко познато изкуство, за съжаление, в България, защото не присъства много застъпано в колекциите на нашите музеи. Така че публиката не може да се запознае и аз, обикаляйки световните музеи, виждайки тези прекрасни колекции, си мечтая наистина да имаме един ден такава колекция. Но самия филм е едно малко концентрирано бижу, което може би ще даде по-добра представа, ще запознае българската публика с това изкуство.
То е много-много древно изкуство. Разбира се, произлиза от монетите, античните монети, минава през средновековието с един от най-добрите рисувачи на средновековието, Пизанело, който се счита да е и бащата на художествения медал. И продължава вече с развитието си в наши дни. Медала всъщност не е спортния медал, който ние... Художественият медал не е спортен медал, не е медал, който се връчва за заслуги, но е произведение. Това е, например, художествен медал, който бихте могли да видите в музеи или в галерии. Той се излага като всяко едно друго изкуство, да, всъщност. Но може да, разбира се, да бъде даден и по различен повод. Та, съответно за филма, той се роди миналата година по време на пандемията като идея. Написах един сценарий, предложих на един много талантлив млад режисьор Слав Велков да работим заедно, сформирахме много бързо екип. Благодаря на Столична община Солидарност с културата, програма, която се появи и за много кратко време заснехме... Взехте, че го направихте? Ами всъщност аз първоначално с бюджета, който имахме, който не е много голям, исках да направя онлайн стриминг, но си казах, ми в крайна сметка нека да добавим някакви средства и да направим нещо, което е стойностно и което наистина може да бъде видяно на екрани. Много благодаря на Найо за прекрасната покана и изненада да открием с нашия филм, който е най-кратък от цялата програма, но точно в унисон с медалът. Малък, кратък и ясен. Обаче, какво по-хубаво си интиецин точно с това да се започне с нещо нишово, бижу, нещо жанрово, с едно бижу. Да. Тъй като и за мен, и като зрител, и като създател на документални филми, това пък са най-интересните, едни от най-интересните неща, именно защото се запознаваш с една материя, която не ти е ежедневие някакси. Останала в страни. Да, разбира се, само бих искала да добавя едно много важно нещо, че всъщност медала е символ на успеха. Във всяка една негова форма. Тоест ми дава един синтезиран малък успех. И всеки се стреми да получи през живота си някакъв медал. Тоест символ на своето постижение, на това, което се стреми да бъде и да постигне на този свят, в този наш живот. Така че, ето и както всеки политик иска да получи медал, много така бих искала да имаме такива, които да можем да наградим. Ами дано, ще очакваме, както се казва, бъдещето е при нас. Да. Наталия, той най-о по принцип води тук разговорите, както знаем. Шегувам се, разбира се, глупости. Наистина с голям интерес очакваме моят цигански път. И така, то заглавието подсказва, но най-общо тематиката всъщност съм сигурен, че публиката ще бъде изненадана. Всъщност много хора знаят за мой ромски происход, включително и ти. Но като стана въпрос за медали, всъщност аз този медал би го дал на баща ми, който е... Бог да го прости. Бог да го прости, да, който сгубих миналата година. И всъщност филма е сниман преди 3 години. И според мен той е центъра на този филм, защото хората много се умиляват от това как говори за детето си, как е намерил пари да плати първия и семестър в театралната академия. И съм щастлива, че този филм някак си го е запомнил с това, с обичта му към мен и към децата му въобще. Филмът, на който не държах да съществува, не исках, но направих една услуга на приятел, в случая на Вилма Карталска, която много настояваше да се случи този филм. Пък тя е продуцент и на Цигански колела, на моноспектакъл и някакси просто откликнах чисто човешки, добре, давай ги тия камери, нека да ме следят, нека да идват с мен по гастроли там, където ходя и каквото правя. Случи много, много, много топло, много истинско някакси и за публиката и за нас. Аз, разбира се, нарочно казах пред най-че не съм го гледал. Естествено, че съм го гледал. Така ли? И знам в детайли всичко и е много вълнуващо и наистина... Много ти благодаря. И самата фигура на... И казвам не просто баща ти, а цялото семейство е една фигура, която някак си участва с толкова силна, толкова искрена емоция, но, знаеш, че няма как да не се зарази човек. Много е любопитно, че той събра много награди и много различни публики. Обаче за мен е много важно някакси, ако може този филм да промени тези стереотипи за моя етнос и да разбие тия клишета, че на всяка цена сме едни неработещи, неумни, неинтелигентни хора. И да даде шанс някакси на това младо поколение, което тръгва и което знае по два езика вече, пък и от ромски происход, учи в хубави престижни университети, да им даде възможност да се заявяват като такива спокойно и с лекота, без много да има проблем. Много се надявам, ти много добре знаеш и не само всичките ни гости, приятели, които идват от ромски происход, то даже не се делим по никакъв начин и точно върху това наблягаме, че ние всъщност имаме безкрайно
общо е всичко свързано с нас и въобще даже не трябва, даже много повече, разбира се, такива филми трябва да се правят, за да влезем в... И малко повече да се открие завесата пред това, че тия хора така са много смислени, има смисъл от живенето им в тази страна, полезни са на страната си, участвали са във войни, гласували са, отказано им е през 1901, след това 905-та стамбулийски подход. И въобще тия неща са много важни като фактологии, като възможност някакси да се разшири тоя поглед за това, че тия хора са полезни, важни са, наши са, граждани са, ние сме част от вас и вие от нас. Ние сме всички едно цяло. Всички сме в казана. Ама трябва да напомняме, трябва да напомняме, защото иначе отиваме в едни не особено приятни коментари. Ами в едни простоти отиваме. Откровени. В едни... И те са заблуди, те са от всякаква форма. И не са синтетични. Тези филми са много полезни, както винаги. Очевидно е, че колкото и грубо да звучи, политиците не могат да свършат тази работа, пак ще трябва да го свърши презряното изкуство и култура. През изкуството и културата. Това е онзи, може би, езопов език, който казваме много повече, отколкото трибуната по БНТ едно в момента. Например, да се казва. Еми да, защото някакси има и политици, които си играят с тази карта, които насъскват, използват го за някаква много съмнителна, краткотрайна облага. Нещо, в което ние трябва, как се казва, след 100 години, аз искам след година, но след 100 години да сме едно цяло и да няма... Такива... Някакси, може би тук... Как тръгна, не знам, разговорът на там, но да кажа, моето някакси задоволство от това, че в настоящият парламент някакси представители на езика на омразата отсъстват. Да. Много в този смисъл, някакси да. Народът този път мъдро ги отстранихме. Ги отстрани, да. И сега нека наистина да можем да дадем разговорът да се разшири максимално, да няма ама този от такъв, този, онакъв, те не се трябва. Няма. Всички сме едно и споделяме едни ценности. Ценностите да. на свободата, на свободата да твориш където искаш, на демокрацията, на либералната демокрация. На демокрацията и на принципите на, грубо казвам, без религиозно чувство, на християнството, да бъдем брати и сестри. Добро, зло. Ами точно така. Предлагам ви да отворите шлюза и на останалите заглавия, които да ни залеят, госпожице. Да, ще ви залея още утре с ексклюзивна прожекция на прекрасен филм за прекрасен творец Хелмут Нютън. Веднага след медалът е прожекцията на филмът за Хелмут Нютън. Това е само една прожекция, ще има на фестивала с него. Това е дълг пълнометражен филм, с който откриваме. Направен, завършен миналата година по повод 100 годишнината от рождението на Хелмут Нютън. На следващите дни отново нашата публика ще види колко прекрасни филми за архитектура имаме с Франк Лойд Райт, който в българските уши е останал като реплика на Тодор Колев от Опасен чар. Но може би е време така широката публика да разбере повече именно защо този Франк Лойд Райт толкова значим и толкова важен в света на архитектурата на 20 век. Алвар Аалто, едно по-неизвестно име, но всъщност най-големият финландски архитект и дизайнер. Много пъти, когато гледате филма, ще си дадете сметка колко предмети от бита ни, които ние много добре познаваме, като една табуретка, много елементарна, е създадена от него. Как всъщност ние сме заобиколени от творчески продукти, които много често не си даваме сметка, че сме. Прекрасен филм за Херман Хесе. Вие като немски възпитаник. Не и много го харесвам като автор. Не да, просто, да, да. Който филм фокусира последната му част от живота в Италия, Тичино и така. Някакси немскоязичните писатели много ги влече в края на живота си да отиват на топло на юг в Италия. Имат своите основания. Имат своите основания. Тони Морисън, прекрасната
писателка, първата Нобелова лауреатка, афроамериканска. Филм, който аз очаквам с нетърпение. Като една чернокожа жена в България. Не, наистина. Защото съм чела за нея и така... Да, в събота, е много силна, много смела жена. Много мощен образ. Тя почина, за съжаление, преди 2 години. Така че в литературата два носители на Нобелова награда за литература имаме Херман Хесе и Тони Морисън. Програмата ни е, както обикновено, богата, но стегната. Тази година пролетното, през април изданието ни ще бъде само една седмица. Поради цялата обстановка. Берекет Версин. Но очаквайте и лятно издание, където ще продължим с нови заглавия да представим документално кино за изкуство. Благодарение на Столична община, на Национален фонд култура, на нашите партньори. Ето, видях един кадър от Варшава, разделен град, който беше част от онлайн изданието и е в категорията изкуство и власт. В изкуство и власт има прекрасни филми. Един от тях, трябва да спомена, е Колосът Прора, Чудовището от Орионен, Островът в Северна Германия, където Хитлер... Някой от тях съм ги гледал вече. Така, да. Извинявам, че прекъснаха, да, където Хитлер... Да, вие с вашия фестивал, така. Нали, една невероятна история, прекрасно разказан на кинематографичен език, просто затова го задържахме за голям екран да се гледа, тъй като е мащабно нещо. Само си представете, най-дългата сграда в света е 4 км и половина. Една сграда на брега. Нали, абсурдът на тоталитарното мислене, което си мисли, че всичко му е позволено, дори такива безобразия. Тази категория, примерно, изкуство и власт, пък се подкрепя от Овъргас, наши други партньори. Аурубис, които дават голямата награда. Изобщо ще спра до тук с изброяването. Да. Но е важно да казваме, че има все пак и държавни, и общински институции, и частни благодетели, да ги наречем. Благодетели, наистина, които подпомагат нашия фестивал и който може, благодарение на което може да се случи. И много се надяваме да стават все повече и повече, защото в края на дните ни само това ще има значение. Благодаря ви, че бяхте наши гости. Успех на фестивала. Аз лично го чакам, естествено, с интерес. Връщаме се в галерия Структура, където ще разгледаме изложба, свързана с пандемията, с въпросите и усещанията, които тя породи през последната година. Светлата галерия Структура се намирам пред фотография от един парк. Защо тя е във формата на кръг и защо проекта се нарича Бури парк Принцеси с ролки? Сега ще разберем от авторката Даниела Костова и Илина Коралова, която е куратор на този проект. Тук, по пода на галерията, също има кръгове, които ни разделят. И нашия разговор ще започне именно от там, така че аз също трябва да заобиколя. Всъщност, защо ни разделят тези кръгове? Разделят ни, защото сме в принудителна изолация. За съжаление, вече повече от една година. Изложбата е, това е и темата, една от темите на тази изложба, която... така и логично някак си възникна, тъй като ние работим доста отдавна с Даниела по тази изложба и идеята беше миналата година да я посетя в Нью-Йорк, в нейното ателие. Вие живеете и работите в Германия, тя в Нью-Йорк, но преди да ми кажете как сте се събрали онлайн за проекта, че това са кръговете в парк в Нью-Йорк, които са нарисувани, за да отделят и да гарантират дистанция между посетителите. Сигурността, да, и дистанцията, и безопасността на посетителите. И за мен това е един много силен образ, именно на това, което се случва в този момент с нас. Но от друга страна, тези кръгове, ние сме в състояние да ги прескочим. Разбира се. За щастие. И това е също една от темите. Тоест, от една страна става въпрос за изолацията и самоизолацията, но от друга страна именно за нашия стремеж да я разбием тази изолация и да минем отвъд тези граници и норми, които сами сме си наложили. И в този смисъл за мен е много важно тази изложба да не се чете единствено като реакция на пандемията от която ни се пъсва от последната година, а все пак в много един по-широк контекст. Какъв по-широк контекст и кои са другите теми, които са интерпретирани в този проект? Ами, това е много хубаво, че започваме от конкретното към по-общото. Значи, за мен
това, което представям, е един момент, в който нещо се е случило. Дали е буря, да, едно голямо събитие. Дали е буря, дали е тайфун, дали е ковид. И нещата са се обърнали надолу с главата и в един момент те падат. Тази действителност, която познаваме, се е променила, разместила се и те падат. И аз съм се опитала да запечатам един момент, който го има това напрежение между хаос и динамика и статично. И го използвам техниката на фотоколажа, с която работя от дълго време, по някакъв начин да пресъздам това усещане за наместване за, на тези парчета реалност. За мен е важен и друг елемент от изложбата, който е тези маси, защото освен това, което виждаме по стените, зрителите са поканени да участват. Има един такъв перформанс елемент и да активира цялата инсталация чрез собствената си... Добре, тогава ви предлагам сега да прескочим кръговете, да отидем до една от тези маси. Продължаваме там разговор. Вие ни водете. Аз ви прекъснах там, където стана дума, всъщност от кога сте замислили, този проект е замислен преди началото на пандемията. Да, точно така. И както започнах да разказвам, идеята беше да посетя Даниела в Нью-Йорк, да работим в нейното ателие и ние разбира се имахме 1000 идеи, които бяха много по-различни от това, което зрителите виждат тук. И накрая се събрахте тук направо в София. И в края на краищата не можах, разбира се, и се събрахме точно преди една седмица. През цялото време бяхме онлайн, скайп, зум, медиите, които в момента ни свързват помежду. Да, продължавате за идеята, разкажете за това общуване, да. Огледално или не съвсем, какво става? Еми аз в момента съм в една такава ситуация, която е по-статична, нали, говорим пак за тази динамика между двете състояния. И това е една позната ситуация, ресторант, маса, също позната преграда, която все повече се наблюдава навсякъде в общественото пространство. И не се налага да ползваме. Но има един такъв лек по-различен елемент – преградата е полуогледална. И тя от една страна събира образите на двамата зрители, които са седнали, на двамата участници в... Тоест, вие хем се виждате една друга, хем виждате своя огледален образ. Да, и се получава някаква трета реалност. И по другия момент, който е много важен за мен, е, че този квадрат става едно ново място, в което изложбата се пренарежда по нов начин. Тоест, гледната точка, индивидуалността, начинът, по който ние интерпретираме нещата, е много важен. И това за мен е също и реверанс към зрителя, без който инсталацията не работи. И всъщност аз също си задавам въпросите в тази изолация, с кого общуваме повече, за собствения си образ пред компютъра, или с другия човек. Губим ли представа всъщност за реалното общуване и за човека на среща? По мое мнение, да, за съжаление. И точно аз интерпретирам именно тази работа с това, че все повече виртуалното общуване замества реалното общуване между хората. Сега включително имаме и физическите граници между нас, които се надявам... Виртуалното общуване, за съжаление, няма как да се промени. То става все по-активно, разбира се, но се надявам, че поне физическите, като дистанция, в един момент ще бъде премахната и отново ще можем да комуникираме помежду си. Добре, последен въпрос. Кое мечтаете да бъде вашата следваща тема, след като пандемията неизменно наложи и този проект да се промени спрямо пандемията? Много хубав въпрос, да ви кажа. Аз съм толкова в момента притисната от състоянието на нещата в момента, че дори за мен това е скорошна реакция на това, което се случва. Почти не съм мислила за следващата, но този проект е също в логиката на играта, с която аз се занимавам от дълго време. Аз работих по един проект, който е свързан с опасни детски площадки и играта като елемент в играта с ограничения, с маркировки, с пространство от
от предишния беше свързан с деца, сега сме обърнати повече към всякакви възрастови групи. Мисля, че ще продължа да играя от тук нататък. Добре, много ви благодаря. Да. Нека да кажа на нашите зрители, че изложбата може да бъде посетена до 29 май. Аз пожелавам игрите да са много по-весели и да няма следа от изолация съвсем скоро време. Дими Кринтер. Благодаря ти, Шани. Да, ние ще продължим да си играем в нашето студио, но с прекрасната компания на Нора Ампова и изложбата «Истории от облака». Добре дошла. Добре заварила. «Истории от облака» звучи прекрасно, вдъхновяващо, въздушно. Малко да се отделим от тази грешна земя, която толкова, да, с толкова вируси облъчи. И сега, по същество. Първото, от което е. Защо «Истории от облака»? Има заигравка с виртуалния облак, който седи някъде около нас, най-вероятно над нас. И с реалния, който е в пейзажа, който в крайна сметка остана, се превърна в някакво забавление, стоейки си вкъщи, като някакъв купнеше вече външния свят. Тоест, за мен е много важно да изобразя този купнеж, който мен ме е вълнувал заради изолацията, която се озовах. Погледа навън, погледа в бъдещето, ако щете, тази тема. Да, тази тема ни вълнува сега концентрирано заради ситуацията с пандемията, но то е една генерална промяна, която настъпва с всички ни. Вие как се случва вашето лично преодоляване на границите и така летенето в същинския облак, не в виртуалния, макар че те вече започнаха и да се припокриват? Абсолютно се преплитат, да. На мен ми се отрази добре и... Да, с цялата му условност, разбира се. Да. Защото можех и си позволих да рисувам, което за мен е важно. Аз се върнах към професията си, имах така една лична спирка от няколко години, житейска, и използвам това пренареждане, това преосмислене и подредба на ценности, което се случва. И общо взето не се замислям толкова дълбоко, ами действам в картините това, което усетя. Специално тези платна в изложбата в Нюанс, те са спомени, снимки и пак ще се повторя, купнеш по нещо, което вече не е толкова достъпно, а именно пътуване и общуване. Всички се надяваме и сме оптимисти, че това ще се промени рано или късно, но купнежа е един прекрасен стимул за творчество. Носталгията е един прекрасен стимул за творчество и ето, в крайна сметка, трябва да сме благодарни в някакъв смисъл на всичко това, което ни се случва, защото то ни концентрира и ни... Точно така. И ни така дава ни някаква отправна точка в вашия случай да правите красиво изкуство. Благодаря. За мен е важно, когато хората посетят изложбата и са в контакт с картините, аз винаги оставям така историята да се дозавърши от зрителя. За мен това е много важно и се надявам да съм го постигнала. Не съм казала прекалено много. Някои са доста минималистични и точно това целя. Да. Ами разбира се, минимализма е признак за стил, в крайна сметка. Ние можем да видим изложбата в галерия Нюанс. До кога ще бъде тя там? До 9 май, всеки ден. Чудесно. До Деня на Победата, така известен. Специален ден. Или Деня на Европа. Да. Това е прекрасно, че смятате ли да разширите тази тема? Смятате ли и на други места да представите тази изложба? Тази изложба не, конкретно в този вид. Имам покана в Пловдив, Есенни салони за есента. Много съм щастлива и горда, защото това е много престижен момент за българската живопис и изкуство съвременно. Смятам да доразвия този проект в по-голям мащаб, в по-големи платна, което за мен е предизвикателство. Тук е малко по-кавалетно, за да бъде по-близко до хората, защото мен това също ме вълнува, публиката, контакта ми с нея и във физически смисъл. Да. Докато се надявам следващите проекти вече да са по-мащабни и по-смели. От сърце желая успех в следващите проекти и в настоящия, както се казва, каним най-официално, но и лично нашите зрители да посетят тази изложба. Благодаря. Ще останат очаровани. Благодаря и аз, Нора.
В следващите няколко минути ви представяме пиесата «Пазаруване и секс», създадена по текст на Марк Рейвенхил и под режисурата на Димитър Илиев. Спектакълът може да бъде видян на улица Георги Раковски, 149. Знаете ли, живота е тежък на тази планета? Непоносим. Мога да ви го кажа, защото го чувствам точно както и вие сте го почувствали. Работим, мъчим се и откриваме, че се питаме за какво е всичко това. Темата е много жестока, която засяга за представлението, и това е темата за консуматорството. И човека, младия човек, на когото е много трудно да се ситуира в обществото, неговата невъзможност да оцелява поради нападения от външния свят, но тези нападения не са физически, те са по-скоро психически и някак се получава една свирепа преса. И тези хора, които виждаме в представлението, тези млади хора, те са оставени на абсолютен произвол на съдбата да оцеляват. Кажи ми, вика баща ми, кои са първите думи в Библията? Не знам, тате. Кои са първите думи в Библията? И той ме поглежда. Поглежда ме право в очите и ми казва: моето дете, първите няколко думи в Библията са: първо, вземи парите. Първо, вземи парите. За мен спектакълът е страшна провокация към публиката. Това да изискваш от хората да слушат, да си задават въпроси, постоянно да си задават въпроси, наистина да следят през какво минават, през какво минава всеки един персонаж, е нещо много важно. И тази крайност, която се опитваме да постигнем, според мен е нещо, което много рядко се среща в театъра в днешно време. Темата за консуматорството въобще е много важна и трябва да се говори за нея, не само в театъра, а навсякъде. И трябва да се борим срещу това, търсейки смисъла. А смисъла не е в това да консумираш. Всъщност смисъла сякаш е да, по-скоро да даваш, а не да взимаш. Аз имах в началото, между другото, доста голям проблем с моя персонаж, защото по някакъв начин ми се стори доста далечен от мен. Но с течение на времето го почувствах като много добър приятел, което мисля, че е едно от основните неща при изграждането на един образ, да почувстваш персонажа си, възможно най-себе си в себе си. Роби за мен, колкото е близък до моята същност, толкова и далече. И въпреки това не ми беше лесно, беше ми изключително трудно. Той е много импулсивен, много е емоционален, много е краен и понякога доста така неочакван в действията си. Моят персонаж е най-различен от тях четиримата, защото аз съм човека с властта и парите. Човека, който иска да консумира, и на финала той се променя. И беше изключително голямо предизвикателство за мен, тази голяма парабола, да вляза в обувките на човек, който притежава пари, има власт, аз нямам, и това е изключително трудно. Иначе за процеса мога да кажа, че беше изключително приятен. Много благодарим на нашата сценографка Ванина Цандева, която свърши прекрасна работа. Музиката е на Румен Драганов и специални благодарности към Антония Бърамова и към Ники Литов и към Елия Хатип, където ни предоставиха това студио да репетираме. Точно на финала остава сам Бърнаскала и поглежда към небето и звездите и казва: татко, всичко ще се оправи, татко, спомних си. Цикълът на живота. Гледай го. Смятам, че всеки, наистина всеки човек, без да преувеличавам, може да се припознае в пиесата и в проблемите, които засягаме, защото въпреки, че тя си игра от млади хора, реакцията от публиките на първите представления, мисля, че най-сериозен удар беше върху хората от 30 нагоре, които усетиха много лични неща за тях. И ние тук в студиото сме от 30 нагоре, но посвещаваме своето внимание изцяло на международната дигитална конференция «Де е България?» Литература между глобално и локално събитие, организирано от Националния център за книгата НДК. Светлозар Желев е тук, за да ни каже повече. Светлио, здравей! Здравей, радвам се много да бъда в това студио. Преди да започнем за конференцията, разкажи ни за самия Център за книгата, какво предстои, какво направи през последната година, въобще неговата, така както се казва,
духовна мисия спрямо столицата и обществото? За съжаление, разбира се, Националния център за книгата НДК бяхме изключително така ударени от кризите по някакъв начин. Знаете, че заради локдауните Литературен клуб Перото не работеше дълго време. Слава Богу, отново е отворено. Вече на 50% посещаемост, така че надявам се литературните събития да се върнат отново и Перото да бъде литературното сърце на София, каквото винаги е било до момента. Имаме вече запитвания, работим сериозно по програмата за месец май. Със сигурност националната награда Роман на годината ще бъде връчена на 11 май в Перото. Така че малко по малко нещата се задвижват. Да. За съжаление, програмите преводи българска книга са спрени към момента. Все още финансовото състояние, разбира се, не ни го позволява. Надявам се, когато се задвижат нещата и кризата поотмине, защото дълго време все още ще живеем в един особен свят, но все пак каквото можем, се опитваме да правим. Благодарим и на нашите партньори от Национален фонд култура, благодарение на които всъщност тази конференция ще се случи. Разбира се, ние продължаваме да информираме преводачите в чужбина, издателите, нашите партньори, мрежата, която сме изградили през тези вече 5 години и половина, откакто функционира Националния център за книгата. Работим с тях изключително близко, опитваме се да им бъдем в подкрепа и помощ, доколкото е възможно в тези времена. И се надявам, пак казвам, че ще се върнем към нормалното съществуване съвсем скоро. Всички на това се молим, на всички богове, както се пееше в една по-казармена песен. Но сега основният въпрос, за който сме събрали, е въпросът «Де е България?». Да, интересен въпрос. Разбира се, заглавието е леко иронично по някакъв начин, визирайки... Той е перифраза, така или иначе. Да, естествено. Визирайки, за съжаление, все още недостатъчното познаване на българската литература, нека да говорим за нея, за къде точно се намира България географски, и това знаем, че често се бърка по света. Но все пак българската литература, въпреки успехите през последните години и истински, как да кажа, отварянето на вратите на България към света, благодарение на програмите и на Националния център за книгата в НДК и на програма Преводи на Национален фонд култура, много български книги излязоха през последните няколко години и наистина интересът към българската литература се засили много сериозно. Разбира се, постиженията с големите награди на Георги Господинов, последната беше връчена буквално в събота от фестивала в Уздомер в Германия, един много-много престижен фестивал, където имаше чудесен разговор на Георги Господинов и Нобеловата лауреатка Олга Токарчук. Беше така, защото пък буквално предните два дни, в понеделник, вторник, бях в една друга международна конференция. Не, се стара любов с Олга Токарчук. Факт. Така е. Всички колеги бяха гледали този разговор и това участие и бяха изключително впечатлени. Така че има много стъпки извървени, но все още сме едва в началото на пътя. Така че чрез тази конференция ще се опитаме да покажем и на българската аудитория, и на чуждите издатели, че българската литература е жива, че преводачите продължават да работят много усилено и че нещата могат да се случват. Заради това самата конференция е изградена на три големи панела като участници. Кога започва? Аз само да се вклинявам. Да, конференцията започва утре, 22 април. В 12 часа ще бъде стримвана пряко и излъчвана през събитието, което е във Фейсбук, страниците на Националния център за книгата НДК във Фейсбук, вероятно и на други места, които ще споделят самия стриминг. Така че надяваме се да достигнем до колкото може повече хора и в България, и в чужбина. Поканили сме зрители, наши партньори от целия свят. Самата конференция, както казах, има три групи участници. Едната група е на преводачите, българисти, които правят наистина много за реализирането на българската литература в чужбина и прекрачването на границите и на държавата ни.
ще участват преводачи като професор Джузепе Делагата, който е корифея, да, и доаена на българистиката в световен мащаб. Ще участват Ивана Стоичков, която пък е преводачка на сръбски език. Тя преведе физика на тъгата и книги на Алек Попов в Сърбия. Тя ще се включи от Тайланд. Затова тази конференция всъщност това е дигиталният свят. С мадам Врина свързан се ли се или тя няма че възможност да участва? Естествено, Мари Врина ще участва, разбира се, от Париж, която заедно с Красимир Кавалджиев правят толкова много българската литература да говори и на френски език. Ще участва и Давид Бернштайн от Чехия, така че Хана Крапинска от Полша. Ще бъде със сигурност много интересни разговори. Те ще разкажат какви са техните проблеми, с които се сблъскват в техните различни литературни контексти. Втората група е на издателите, защото те са изключително важни и работата на Националния център за книгата през последните години беше насочена до голяма степен към това да изградим мрежа от издателства, които да събудим интереса им и този интерес да бъде устойчив във времето. Радвам се, че ще участват представители на издателство Волант от Италия, което е, да кажем, издателството на българската литература в Италия. Има и други, разбира се, но във Волант са излезли повече от 15 български автори, антологии на българската литература. Така че със сигурност това е голямото издателство, което представя българската литература в Италия. Ще участват представители на издателство Йенсен и Далгор, собствениците Бярна Йенсен и Жене Далгор от Дания, където пък излезе физика на тъгата. За нас това е много важно, защото това беше едно отваряне към Скандинавието изцяло, минавайки през датския пазар, защото, за съжаление, нито в Швеция, нито в Норвегия от много години няма преводи на българска литература. Е скандално, като знаем какви позиции бяхме заели. Абсолютен там, факт. Но има много спорадични преводи, като такива на Деян Енев. Но всички знаем, че Нобеловата награда в крайна сметка се връчва от Шведската академия, така че всяка национална литература, ако има желание да и се случи тази награда, в крайна сметка трябва да мине и през шведския език и скандинавските езици по принцип. Ще участва Сиит Сердаревич от издателство Фрактура, най-голямото хърватско издателство и най-престижното, който за огромна моя радост преди няколко години се насочи към българската литература. Излезе физика на тъгата на Георги Господинов. Сега ще излезе и Времеобежище. Така че отваряме колкото може повече канали и възможности българската литература да се случи. Само Георги Господинов ли превеждате или има и още други, защото много така... Както всички знаем... Както интереса просто предопределя. Именно издаването в чужбина се случва именно на база интерес от страна на издателите. Това, което ние като институции можем да правим, е да популяризираме колкото може повече автори и да дадем възможност издателствата да избират. И съответно да подкрепяме техния избор, доколкото имаме възможност. Съответно, разбира се, Георги Господинов е голямото име на съвременната българска литература като познаваемост. И разбира се, той работи с най-голямата литературна агенция в света, в лицето на Уайли. Така че неминуемо и с наградите, които получава, интересът към него е много голям. Но в никакъв случай не само книгите на Георги Господинов, излизат в чужбина и автори като Алек Попов, като Теодора Димова, като Деян Енев, но и много млади автори. Има издателства, като да кажем Ета Ферлак в Берлин. На Рене Карабаш на Устайница излиза на френски. Устайница на френски. Така че на арабски също излезе в Египет. Това пък е огромен пробив. Имаме и преводачи като Хайри Хамдан, благодарение на който в арабския свят излязоха много български книги, наистина, включително и антологии на българския разказ и на българската поезия. Нещата се случват. Супер. Но от тук нататък идва следващия проблем с подкрепата. Заради това третия панел е от институции и организации, които подкрепят превода и популяризирането на литературата. Там ще участват Федерацията на европейските издатели, програмата на Традуки, която е една от най-важните програми за връзките между немскоязичния свят и Югоизточна Европа. Ще участват една нова програма и много важна, затова наистина призовавам всички да се включат и автори, и издатели да слушат. Една програма, която беше създадена през миналата година, която се казва iPortunus и е за мобилност на автори и на творци, хора на изкуството по принцип във всички сфери на изкуството.
и много улеснена, за да се позволи именно след кризата да се възвърне нормалността и пътуването и обмена на литературите. Много ти благодаря, Светло. Наистина богата информация, богата палитра. Де е България? Надявам се, че ще разбереме в литературен план и с помощта на тази конференция. Благодаря ти за това гостуване. Аз благодаря за възможността. Благодаря. В месеца на поезията правим плавен преход. Ви срещаме с Владислав Христов. Той обича да улавя момента тук и сега, както в поезията, така и в фотографията. Аз скоро стана и първият българин носител на световната награда за хайко, връчвана от музея на Башов, Япония. Световният ден на хайко поезията, 17 април, е част от месеца на поезията. Вече озряващата пролет през април е най-благодатното време за писане и споделяне на поетично творчество. Всички хора, творящи поезия, намират начин да дадат своите текстове на света и по този начин да намерят връзка с други пишещи хора от цял свят. При хайко това е ценно, че хайко свързва хората. С какво е свързано честването на този световен ден на хайко поезията? С четения в природата, с писане от натура, с конкурси по хайко и въобще световната хайко общност става все по-голяма и този камерен наглед жанр, който хайко все пак е най-кратката литературна форма, обединява много хора с сходно светоусещане по цял свят, което показва, че хората имат нужда от комуникация и хайко е един добър повод да бъдат близки един с друг. В България празникът на хайко поезията се чества отскоро и няма трайни традиции, което е доста неоправдано. В България и въобще на Балканите има все повече последователи и стойностни творци на хайко, които стават все по-забележими и на световно ниво. 8 българи са в световните топ 100 за хайко автори. Като част от тази гордост е и моята награда, която спечелих на музея на Башова в Токио. Сред 1357 автори от 44 държави моето хайко беше отличено. Башова е един от бащите на хайко и да спечелиш награда музея на Башова е наистина признание и голяма чест. Освен България и много други автори от Източна Европа бяха отличени, което е знак, че тук на Балканския полуостров имаме сходно светоусещане и близко до източното. Вероятно за това все по-често и в българските градски пейзажи присъства японската вишна или сакура, чието цъфтеж има много богата символика за хората от изток или за хората с усещане за изток. Те са предвестник на не само на пролета, на цялостното човешко обновяване, в което имаме голяма нужда в тези пандемични времена, да открием очите си за обикалящите ни малки чудеса. Хайко учи на точно на това да имаме очи, първо да ги наблюдаваме и после да ги опишем в три реда. Ето и трите реда на Владислав Христов впечатлили журито на хайко конкурса Башо с надеждата, уловена в един миг. А именно мигът тук и сега е същността на хайко. Тих ветрец, поклаща се лешников цвят. Нашия свят все още го има. Докато имаме очи за природата около нас, самия човек като част от нея ще бъде спасен. Изгубим ли очите да се радваме на тези малки чудеса около нас, много по-бързо ще изгубим човешкото у себе си. А то е най-ценното, което все още притежаваме. Потопени в магията на балканското хайко, нека не забравяме, че за първи път в страната се провежда специализирано международно събитие, фокусирано върху наивизма като вид изобразително изкуство. Официално се открие виртуалната изложба на Биенале Наив България 2021. Вижте повече в следващите няколко минути.
Говорим си за наивистично изкуство и по-точно за биеналето Наив в България. Споделете ни повече в няколко думи първо за този стил и след това вече и за биеналето. Наивизма като стил съществува много-много отдавна, т.е. корени се още в примитивните рисунки. Но като официален стил в изкуството е признат едва в края на 19 век и в началото на 20 век с откриването от на Русомитничаря. И той се счита за един от, как да кажа, основоположниците на официалния наивистичен стил. Друг представител е Нико Пиросмани. Този стил всъщност в момента има също голям възпет, като една голяма част от художниците, които рисуват в този стил, не голяма част, но някаква част от художниците, които рисуват в този стил, са и с академично образование. Тяхното изкуство всъщност не се нарича наивизъм, а се нарича неопримитивизъм. Да се фокусираме върху биеналето. Много е интересно, че тук си говорим за виртуална изложба, която се провежда всъщност онлайн, предвид цялото нещо, което се случва. Споделете ни повече и за това. Биеналето всъщност е първото такова събитие, фокусирано върху наивизъм в България. Виртуално е поради обстоятелствата, разбира се, но това пък ни даде голямо предимство. Много голям брой художници, голям брой творци от цял свят участваха. Получихме заявки от над 200 творци с над 500 картини, като в крайната изложба всъщност са включени 87 творби от 43 страни. Изложбата може да се види онлайн в виртуална галерия. В момента до 23 април. В момента тече в страницата на Фейсбук на Салон за наивистично и интуитивно изкуство гласуването на публиката. Журито беше съставено от 7 изтъкнати професионалисти. Международно беше журито. Оглавяван от доцент Ружа Маринска, Биляна Генова от Софийска община, трима колекционери и куратори и организатори на изложби по наивизъм от Русия, Италия и Белгия. Надя Павлова, която е собственик на галерия в София и която предимно предлага наивизъм. Елена Джунинско, която е уредник на галерията в Белградчик, където се помещава всъщност първата единствена музейна експозиция на наивизъм в България. В последните години, включително и в България, не само в България, разбира се, доста хора се обърнаха към изкуството поради различни причини, но най-вече нуждата от изразяване чрез изкуство на, как да кажа, много общо казано фрустрации, защото живеем в такива времена, не само COVID, но и на икономическата обстановка, предизвиква хората да търсят такъв удушник. За мен е най-ясното определение за наивизъм е изкуство, което като го погледнеш, ще накара да се усмихваш. Било то, защото виждаш детската искреност и непринуденост в това, което гледаш или има закачка или скрито чувство за хумор. Колорита е те кара също да се чувстваш добре. Още взето това е основата, възоснова на която можеш да отличиш наивизма от другите стилове. След този наивистичен опус слагаме край на днешното ни предаване. Бъдете наивисти, но не и наивни. Гледайте ни и утре започваме в 11 по някой от каналите на БНТ.